Но това, което искам да кажа днес, е, че българският народ никога не е бил заспал. И определянето на гениите на българския дух като народни будители е неадекватно или комислено. Защото народ, който е родил Паисий, Васил Априлов, Григор Пърличев, Ботев, Левски, Захари Стоянов, Вазов, не е заспал. Искам да припомня, че същия този заспал народ след освобождението води 4 войни за своя национален идеал и дава над 60 000 жертви. През 1925 година една шепа доброволци от този заспал народ спират край Петрич 9 тежко въоръжени гръцки батальона и предотвратяват избухването на Трета Балканска война. Тази шепа заспал народ отказва да приеме парите, които държавата му дава за проявения героизъм и ги дарява, за да си построи не нещо друго, не дори болница, а училище. По повод на това събитие нашето предаване дари паметна плоча на Петричкото училище и преди 5 дни, когато градът чества 104-та годишна от освобождението си от турско робство, тази плоча беше тържествено открита от кмета на града. Участниците в Петричкия инцидент от 1925 година, които дариха своите обезщетения и на всички жители на града, събрали средствата от самооблагане, за да построят и довършат сградата на първата Петричка смесена гимназия, открита през 1929 година. Поклон пред жертвоготовността, родолюбието и щедростта им. Горда съм, че съвместно с община Петрич и шоуто на Слави пожелаха да се направи тази плоча паметник тук на входа на нашето училище, защото смятам, че наистина хората, които са дали и живота, и парите си, заслужават тази висока оценка, а нека и бъдните поколения да могат да се учат от родолюбието и да оценяват това, което са направили предците ни. За съжаление смятам, че живеем във време разделно. Във време, в което ценностите, морал останаха на по-назаден план. И затова, когато имаме примери в историята, достойни за подражание, трябва да бъдат показвани, трябва да бъдат уважавани и да бъдат поднасени по най-добрия начин на младото поколение, за да може да им подражава. Поклон пред паметта на героите, благодарение на които имаме тази независимост на България, благодарение на които имаме свободата да си определяме род, родина и нашите наследници. Тези деца, които видяхме, нямат нужда от никакви будители. Децата имат нужда само от обич и от добри учители. А единственото, от което ние имаме нужда като народ, е национален идеал и път. Път, по който вървим към този идеал и няма да има сила, която да ни спре.